Искам Дени. Това е стъкленото, да. Моя апарат да ми направи. И другото. Чули ме, Дени? Ама не вижте ни ги свали на диск, Да, но искам с моя. Ама не ни твоя лаптоп не ги отчита твоето. Вече може. Да, отиваме към лекарата, камера, това е камера градачка. Той тук ме вижда на Венеция. Да. Сега ще стават да. Искам своя. Не ме криви натам. Не ми с моя искам. Чули през